За първи път в историята на държавното предприятие Напоителни системи се реализира мащабен европейски проект. Голяма част от дейностите са на територията на пазарджишкият клон Тополница, съобщи пред телемедия управителя Сашка Маврикова. Тя определя започналите дейности като исторически за дружеството. Със средства по мярка инвестиции в материалните активи стартират и дейностите по реконструкцията на знакови съоръжения, които не са ремонтирани с години. С осигурената инвестиция ще бъдат ремонтирани общо 5 обекта на територията на Напоителни системи клон Тополница. Сред обектите попада знаковият главен напоителен канал Алеко потока, който бе сериозно компрометиран през 2005 година. От тогава състоянието на съоръжението е трагично, въпреки опитите за неговото оздравяване. За щастие, молбите на служителите от клон Тополница са чути. Осигурено е и необходимото финансиране за ремонтните дейности, които вече са започнали. Екипът ни посети дюкер под река Марица. Реално се случва рехабилитация на съществуващ дюкер, който през 2005 година, вследствие от наводнението, е разрушен и подкопан. Също така, освен дюкера, се извършва и рехабилитация на корекцията на реката, което ще попречи по-нататъчни нарушения. Ремонтните дейности се извършват на още три важни обекта. Сред тях главен разпределителен канал Черногорово, който е важна артерия за доставката на вода за напояване в региона, и напоителен канал Паша Арк, който минава през Пазарджик. Ремонтите ще решат важен проблем, поясни инженер Чилов. Загубите на вода по тези съоръжения са огромни, тъй като през по-голямата част от тях имаме загуби до 60%. След тази рехабилитация и тази инвестиция в определените места ще се спести огромно количество вода и ще се увеличат площите, обработваемите площи, които ние бихме могли да обслужим с вода. След приключване на реконструкцията, на места от напоителни системи прогнозират да увеличат площите с 6 до 8 хиляди декара, като крайната цел е да покрият нови 14 хиляди обработваеми декара. Ремонтните дейности няма да попречат на новия напоителен сезон, уверяват от държавното предприятие. Дейностите ще приключат точно преди започване на поливния сезон. Цялостната рехабилитация на съоръженията е планирана да приключи през 2025 година.